След срещата си двамата президенти дадоха съвместна пресконференция. Те коментираха решението на българското правителство. Румен Радев заяви, че когато призоваваш другия да води диалог, не трябва ти самият да бягаш от него. Президентът на Македония допълни, че премиерът Борисов си носи отговорността за отказа от среща, но така не реализира основната цел на европредседателството си. Затоа што тој не е само премиер на Бугарија, тука и на земја која председава со Европската унија. А Европската унија промовира секаде диалог, конструктивност, отвореност и соработка. Така што со тој негов гест тој само зазема страна. И не го остварува тоа што е цел на членување и председавање со Европска унија. Въпреки това, Румен Радев изрази безпокойство от скъсването на диалога между институциите в Скопје. С президента Иванов имахме тежък разговор. България е силно обезпокоена от ескалацията в нашата съседка от изминалия ден. От скъсването на диалога между институциите в един такъв критичен за Република Македония момент. Призовах президента Иванов да бъде не само участник, но да бъде водач в този диалог в институциите вътре в Република Македония, защото това е важно условие за постигане на обявените стратегически приоритети от Република Македония, именно членство в Европейския съюз и в НАТО. Двамата президенти са обсъдили и актуалния въпрос за смяната на името на Македония. Българската страна приветства усилията за намиране на решение на този казус, защото това е важна стъпка по пътя на евроатлантическата интеграция на Македония. Румен Радев подчерта, че все още има исторически обременености, които ни задължават да бъдем много внимателни в тази ситуация и да следим не само за изхода на преговорите между Република Македония и Гърция, но и най-вече изпълнението на договорните ангажименти в нашите споразумения, които да приемат необратим характер.